Начало на предаването на 18 септември. Добре дошли, дами и господа. Поздрав от целия ни екип. Уникални личности ще гостуват в домовете ви през следващите 2 часа. Александра Кръстева очаква коментарите и въпросите към нас, към вас. Но преди това, Алекс, какво се случва в Нью-Йорк? Успокоиха ли се нещата там? Здравей, Светлио. Да, изглежда, че в Нью-Йорк паника няма, макар че не толкова спокойно беше с нощи, когато в Манхатън избухва взрив. Ранени са 29 души. Малко по-късно, съвсем близо до мястото на първата експлозия, полицията открива второ взривно устройство, което не избухва и е обезвредено. Въпреки че според властите взривът е бил умишлен, кметът на Нью-Йорк увери, че няма реална заплаха за града. Повече информация в централната емисия новини, а ето какво ще видим до тогава. Той е човекът, който пристигна в Америка с 75 цента, за да се превърне в един от най-богатите българи. Американската преса го нарече кралят на печатарите. Въпреки че ще лети в космоса, винаги се връща в Мадан. Ексклузивно в студиото влиза Шевкет Чападжиев. И още вторият план на Мартин Карбовски. Любомира Казанова и баща и Милко – едно олимпийско семейство, деца и родители. Време за отговори. Колко здраво е стъпил на земята генерал Румен Радев. В главната роля – мъжкото момче – Владимир Николов. Уж сме независими. Но и от изток, и от запад ни дърпат в своята посока. Затова ще започна с една история, която се развива на маса. 6 февруари 1944, студен и мрачен ден, дами и господа. Около въпросната маса стоят двама мъже. Представете си ги. И двамата с костюми, и двамата пушачи, и двамата говорещи по 5 езика, и двамата българи. И двамата си дава сметка, че с краткия им разговор в тихия ресторант в Анкара започва решаването на съдбата на цял един народ. Името на по-притеснения, много по-притеснения, е Никола Балабанов, посланник на царство България, който е натоварен със срамната мисия да съобщи тайно на другия човек, че София се предава и е готова да излезе от войната. А кой е другия мъж? Името му е Ангел Куюмджийски, банкер, аферист и играч от световна класа. Като полковник на американските служби, той е натоварен да изслуша българското предложение. Анжело, както са наричали американците родения в Самоков Ангел, прави всичко възможно да убеди Рузвелт да спре бомбардировките на София. Но това не помага. Щом лекарството действа, нека им даваме допълнителни дози от него, казва Чърчил, и самолетите продължават да изсипват бомбите си над София. Днес война в Европа, слава Богу, няма. Вече е много по-евтино, а и по-важно, да убедиш един човек в своята истина, отколкото да го убиеш. Има пропаганда, която обърква дори и тези, които се смятат за информирани. Аз, например, така и не разбрах какво се случи с българската кандидатура за генерален секретар на ООН. Неудобна и мистериозна работа, в която има и интриги, и амбиции, и разговори, не по-малко тайни от този между Балабанов и Куюмджийски преди 72 години. Някой на някого извива ръцете. Но кой и на кого? На какво ниво? Дали в някой малък ресторант хора от сенките търсят още по-силен сблъсък между Европа и Русия, въвличайки и България в него? Защото не мога да си обясня логиката на евентуална смяна на номиниран кандидат, който е заплашен от британско вето, с кандидат в последния момент, който ще се сблъска челно с руско вето. Каква е целта? И какво ще спечели България, освен съпунената опера, която тече по медиите по цял свят в момента? В ООН не пасат трева. Играта там е много по-глобална, но и в същото време, както виждаме, много дребнава. Анжело Куюмджийски умира в апартамента си в Нью-Йорк, едва на няколко пресечки от сградата на ООН днес. Посланник Балабанов умира като политически беженец в Бразилия. И двамата помнят кратката си среща в Анкара до края на живота си. Помислете за тази история. Утре започва седмицата, в която ще отбележим деня на нашата независимост. Тя е по-важна от всичко. А бомбите вече са други. Мишената е вашият мозък. Вие сте с 120 минути, аз съм Светослав Иванов. Добре дошли. Понякога се увличам, говорейки за дипломация. Друга тема.
Много от нас се питат как седи България в света. Ето ви един пример. Измина почти един месец от края на най-голямото спортно събитие – Олимпийските игри в Рио. Три медала донесоха за България нашите спортисти, или по-точно нашите спортистки, защото отличията бяха спечелени само от жени. Оказва се обаче, че има още едно женско, българско присъствие в Рио, което е останало скрито и сега Алекс ще ни го разкрие. Светлио, макар че закриването на игрите беше в малките часове на нощта, предполагам доста от нас са го гледали. Точно в тази вечер в Рио прозвучава песен на българските космически гласове, които огласят целия свят. А ние ще го разберем чак сега. Когато пуснаха, дойде момента и го излъчиха, вярвате ли ми, аз станах и се разплаках. Цялата настръхна, хванах моето семейство, детето и съпруга ми за ръце и казах: гордея се със себе си, цял свят ми слуша. 22 август, 2 часа през нощта. 18 българки не спят, защото чакат да чуят гласовете си. Космически гласове, които запяват пред цял свят. Български фолклорен хор изпълнява японския химн при предаването на Олимпийското знаме на губернатора на Токио. И до момента, в който не прозвуча всъщност тази музика там, може би аз лично не си давах сметка колко е важно. На такова високо ниво, пред целия свят, наистина много се развълнувах. Всичко започва няколко месеца по-рано, когато космическите гласове получават предложение от композитора Джон Мияки да подготвят вокалното представяне на Япония на най-чаканото спортно събитие тази година. В случая представяме Япония и трябва да я представим по най-блестящия начин. А същевременно представяме красотата на българските гласове и на това, че признанието за нашите гласове, за нашите народни хорове идва от цял свят. Лично аз много се учудих, защото е много голяма отговорността ние да изпеем японският химн и така да го запишем, че да не се проличи, че това не е естествения ни език, на който говорим. Малко са хората, които разбират за събитието, което вълнува тези жени месеци наред. Договорът, който космическите гласове подписват с Японския олимпийски комитет, ги задължава да не съобщават на никой за участието си на форума. Но красотата на българския глас не остава скрита дълго. Дори аз четох коментари в социалните мрежи и останах приятно изненадана от това, че хора, които не са музиканти, но са гледали олимпиадата и закриването, са започнали да гадаят и споделят това. Абе, звучи ни някакси по-български. А гласовете сякаш са наши. Кой ли пее? Месец след голямото събитие, момичетата не спират да работят и се надяват, че това няма да е последната голяма сцена за българската фолклорна музика. Българската народна песен трябва много да се тачи, защото без нея ние се обезличаваме. Това е нашето самочувствие, това е нашия корен. И най-важното, че света ни препознава чрез тая народна музика. За съжаление, голяма част от хората може би забравят или просто не си дават сметка колко са важни тези традиции, че ние сме традициите. Ако ги нямаме, ако ги заправим, ако ги претопим, ако вземем чуждо и нашето го оставим на заден план, няма да сме ние и това наистина не го осъзнаваме. Тоест, оказва се, че нямаме само три медала от Олимпиадата в Рио. Ансамбъл по художествена гимнастика са герои. Това го оценяваме всички. Любомира Казанова, момичето, което влезе като резерва. Само тя си знае какво е било душичката. Много съм се чудил как преодоля това напрежение и открих отговора. Заради баща й. Просто вижте, баща й Димитър Тасев в Деца и родители ни представя баща и дъщеря Казанови. Сравнявате ли медалите? Кой е по-красив, този от Атланта или този от Рио?
И двата са изстрадани и с много пот, с много труд, но аз мисля, че му е по-хубаво. Ишпен Душев Казанов, чийте елохармади... Годината е 1996-та. Милко Казанов заедно с Адриан Душев стават бронзови медалисти в канука яка на Олимпийските игри в Атланта. Беше на 3 месеца, ето даже снимката, доказателство, че е посветен на нея. Веднага след като се прибрахме вкъщи, я снимахме с медала. Двадесет години по-късно, дъщерята на Казанов Любомира също триумфира с олимпийско отличие. Тя е част от ансамбълът ни, завършил на трето място на игрите в Рио. Пътя беше доста труден и коварен, защото именно заради така лоши неща и общо лоши обстоятелства влезнах в отбора, но дадох всичко от себе си и много силно вярвах, че ще успея да се справя. Само 3 месеца преди игрите и часове преди европейското първенство, Любомира е включена извънредно в основния състав на ансамбъла. След като титулярката Цветелина Стоянова се отказва, а по-късно претърпява инцидент. Аз до последно вярвах, че утре ще си отида в залата, Цвети ще си дойде, всичко ще си е както преди, но ви отидох на другия ден в залата и нищо. Всъщност беше си така, че аз трябва да пътувам. Треньорките започнаха така да правят съчетанията, понеже имаха някои неща, които нямаше абсурден начин да се научат за 2 дена. И ги променихме и до заминаването ми аз бях много шокирана и много притеснена. Имаше напрежение, защото все пак нали, с жена ми на нея не сме го показвали, но все пак знаехме, че тя е резерва и ако не дай Боже тя сгреши, всичко ще се стовари върху нея. Порасна ли тя по-бързо в тези седмици, които така се случиха тези динамични събития? Ами определено трябваше да порасне по-бързо, дори да не е искала и мисля, че наистина порасна и по-мудрата не го усеща, но определено и с приказки, и с държанието се държи като по-възрастен човек, по-мъдър. Аз се изненадах от себе си, честно да ви кажа. Аз не вярвах лично на себе си, че ще успея така да се справя както успях. Въпреки че преди да бъде включена в отбора, Любомира няма никакъв състезателен опит, в Рио се вписва отлично в състава. Семейство Казанови пък стават първото в България, в което баща и дъщеря имат олимпийски отличия. Много горд съм, страшно много. Дори се радвам много повече на нейния успех, отколкото на моя. Имате 4 участия на олимпийски игри. Беше ли по-различно усещането да гледате дъщеря ви в Рио? Много по-различно, много по-голямо напрежение. Ние бяхме се събрали всички мои роднини, тогава, понеже съм от Русе, бяхме в Русе. Не може да говоря, аз дори се разплаках и майка и каза, че не съм плакал така никога, както сега. Какво си казвам, бяхме щастливи, това е. След всичко това, което преживява по пътя към медала, заслужава ли си? Да, защото то те изгражда като човек. Много помага, спорта много помага. Спорта дава дисциплина, отговорност. Много помага спорта. Психика, всичко. Да, развиваме те много като личност. И смятам, че много повече хора трябва да се занимават с спорт. Дори да не е професионално. Не е задължително. Учите да не се отказваш от нищо, да се бориш до последния момент, да. Че винаги има надежда да се случи това, което искаш. Той е човекът, който пристигна в Америка с 75 цента, за да се превърне в един от най-богатите българи. Американската преса го нарече кралят на печатарите. Въпреки че ще лети в космоса, винаги се връща в Мадан. Ексклузивно в студиото влиза Шевкет Чападжиев. И още вторият план на Мартин Карбовски. Време за отговори. Колко здраво е стъпил на Земята генерал Румен Радев? Главната роля – мъжкото момче – Владимир Николов. Във време за отговори един български генерал и пилот на изтребител, който взе неочакваното за много хора решение да слезе на земята заради политиката. Генерал Румен Радев, кандидат-президент на БСП, издигнат от инициативен комитет. Здравейте, господин генерал. Здравейте.
Как се чувствате? Днес имаше събор на СП на Копривките. На Копривките, да. Извинете, първо, ако ми разрешите да започна с поднасяне на съболезнования. Преди малко се прибрах от традиционния събор на БСП в Копривките, Пловдивско. По пъти обратно разбрах, че има нелеп инцидент нещастен. Какъв? Загинал е човек. И искам да поднеса от вашето студио съболезнованията на семейството и близките на господин Гаврил Ковачев от Асеновград. Как е загинал господин Ковачев? Доколкото разбрах, бил е блъснат от автомобил, паркиран по наклон, който е тръгнал самоволно. Откарлен е с линейка до болницата и там е починал. Много тъжно. Но случват се и такива неща, съжалявам. Много тъжно. Царство му небесно и дано разследващите тук си свършат работата, защото... Надявам се. Такива нелепи инциденти могат да се предотвратяват. Добре, да преминем на темата. Да припомним на нашите зрители какво вършихте в небето само допреди два месеца. Допреди два месеца върших една изключително отговорна дейност. Нека им покажа. Нека им покажа. Ако имате какво... Много символика в този клип. Накрая се здрависвате с президента. Хрумвало ли ви е по това време, че може да се кандидат за неговото място? Никого. Но това, което направих с този полет, беше моето послание към моите подчинени. В авиацията е много важно не просто да бъдеш командир, да бъдеш лидер, да водиш с личен пример. Това е много трудно. И си дадох сметка, след като в тази трудна обстановка, когато нямаме ресурси на техниката, нямаме гориво, летците ни летят малко, трябва да има нещо, което да държи нашите способности. И това е духа на българския летец. Ето защо казах, вижте момчета, аз не съм летял почти 5 години. Имам, да, по някакъв друг полет. Това е полет след 5 годишна пауза? Не, летял съм, поддържал съм форма, но не бях летял на боен самолет МиГ-29, сам. Само с няколко полета, около 3 полета, взех решение, възстанових своята подготовка, направих този демонстрационен полет и казах, след като аз на 51 години тогава, с толкова малко налет, мога да направя това нещо, вие сте длъжни да правите повече. Това беше моя така призив към моите подчинени. Колко ви се качва пулса по време на един такъв лупинг и колко ви се качи пулса, когато обявихте, че ще влизате в политиката? Различно е. Не съм човек, който се мери пулс. Да, следя своето състояние. Зависи колко е сложен полет. Зависи в каква политика влизаш. Разбира се, неизвестното поражда напрежение. Но си бях дал сметка за нещата, които ме чакат. Така че от всичко, което виждам до сега, нямам изненади. Включително черната кампания, включително плюването, включително всичките проблеми. Това е оценено. Много ми е интересно мнението ви за президента Плевнелиев, ако се върнем към края на клипа и неговия мандат. Успешен или неуспешен беше за България? Не може един мандат да се обхване с една дума. Президентът Плевнелиев имаше много положителни инициативи. Съответно има неща, които аз не одобрявам в неговия мандат, но в края на краищата оценката я дава българския народ и историята. Кое не одобряват и кое не бихте направили? Ако хората ви изберат и влезете в президентството. Не бих държал агресивен тон към Русия. Точно в този напрегнат момент. Има и други неща, свързани с националната несигурност. Вече говорих дълго по тази тема. Късането на договора с РСК-МиГ за обслужването на МиГ-29. При положение, че след срещата в Уелс през 2014 година, други държави, също членки на Европейския съюз, като Словакия, да речем, не скъсаха тези договори. Напротив, удължиха ги. Мислят за своите лица, мислят за техния живот. Ние решихме да вървим по друг път. В момента си берем плодовете. Да ви попитам така. Споменахте, че не бихте държали такъв агресивен тон към Русия. Вие русофил ли сте? И къде виждате място на България между Русия и Европа? Аз съм българофил. Завършил съм в Америка 2 академии.
летя на руски самолет, но не съм нито русофил, нито германофил, нито америкалофил. Аз съм български офицер и държа България да има ясна, последователна, независима политика. Разбира се, в рамките на съюзите, в които членуваме, на НАТО и на Европейския съюз. Но тази политика трябва да се прави тук, в България. Трябва да отчита нашите интереси и трябва да се изразява навън, а не обратното. Генерале, въпрос, който бих задал на всеки кандидат за президент, който влезе в това студио в следващите месеци. Защо вие да се кандидатирате за президент? Кое ви води? Егото ли? Искате ли да докажете нещо на няколко ли? Кое ви води? Няма какво да доказвам. Каквото имам да доказвам на себе си и на хората, аз съм го доказал. А защо искате да сте президент? Защото имам кауза. Мога да ви кажа кой беше началният тласък. Кой беше? Да ме тикне към това решение. Началният тласък беше несъгласието с политиката, която води Министерството на отбраната в областта на военната ни авиация. Значи Ненчев ви е тикнал да се кандидатира? Не мога да кажа точно Ненчев. Това е решение, което всеки български гражданин, всеки гражданин взема, когато осъзнае, че даден проблем може да се реши само в политиката, където по принцип се създават и болшинството от проблемите. Когато човек осъзнае, че е стигнал нивото да влияе на дадени процеси, а иска да направи повече за своята държава, за своя народ, има ли президента правомощие да направи и да промени политиката на отбраната по отношение на отпускането на пари за нови самолети? Ето, вие сте летец, пилот. Има ли президента такива правомощия? Не забравяйте, че президентът е върховен главнокомандващ на въоръжените сили. Той възглавява консултативния съвет за национална сигурност. Така че да, той може да влияе. Той може да изисква цялата информация за състоянието на въоръжените ни сили. Той може да иска отчет за това как вървят проектите за модернизация. Това е една друга много интересна тема. По нея можем да говорим специално, но нека да ангажираме нашата аудитория с такива тясно профилирани теми. Нека чуем някои зрителски въпроси. Алекс? Наш зрител е любопитен да разбере дали сте готов да взимате тежки решения, да правите компромиси, за какво бихте бил готов да влезете във война, например, дори вербално. Ето коментар на един от зрителите ни. На тренировка едно, в истинска война е друго. Готов ли сте за война, ако се наложи? До сега винаги съм се готвил за война. Понеже знам цената на войната, искам да работя за мира. За мира в България, за мира в Европа. Ако щете, за мир с Русия. Ние нямаме интерес да бъдем в война. А вътрешно политически, на кого бихте обявили война? Бих обявил война на всяко решение, което не обслужва интересите на българския народ. Формата на тази война в инструментариум на президента се нарича вето. Това вето е филтър, социален филтър на решенията, които са в разрез с интересите на народа. И макар, че това вето е преодолимо, много е важно президентът да излезе с обращение, той има право на обращение към нацията, към парламента и да обяви мотивите, заради които налага това вето. Така той може да предизвика дебат, може да генерира голяма обществена енергия, така че да се вземе решение, което обслужва интересите на всички българи. А как може да сте независим? Вие сте номиниран от БСП. Това важи и за другите кандидати, номинирани от партии. Как може да сте независим от партията, от върхушката, която ви е издигнала? Как ще гарантирате тази своя независимост? Можете ли? Колко един човек може да се дистанцира от... Президентът трябва да бъде преди всичко независимо мислещ, с ясни ангажименти и отговорност към целия народ. Това, че БСП ме е издигнала, не означава, че съм заложник на БСП. До момента с цялата си кариера съм доказал, и то в една силно иерархична среда, че съм човек, който може да казва не. Който не се ръководи от лични интереси. Например, за какво им казахте не последния път? За много неща съм казал не, но това е от кухнята, това е от стратегията на предизборната битка. И няма как да го огласявам. За много от нещата съм казал не. Като казвате, изкоментирахме президента Плевнелиев, какво мислите за мандатите на президента Първанов? Голяма тема, но ми е интересна оценката ви.
отнасям се с уважение към тази институция. И всеки български гражданин трябва да се отнася с уважение към нея. Както и към мандатите на господин Желев, господин Петър Стоянов, така и на господин Първанов и Плевнелиев. Но ви казвам, не искам да съм човек, който коментира. Оценката я дава историята, оценката я дава народа. Президентът Първанов имаше достойно присъствие. Чисто личностно. Вече коментарите по неговата политика, по социалния президент, да ги оставим на анализаторите. Не искам да бъда политически анализатор. Мисля, че в момента има много по-важни теми в бъдещето, отколкото в миналото. А вие готов ли сте да промените живота си? Ето, едно влизане в президентство означава тотална смяна на ежедневието, на комуникацията с близките ви, ако искате. Например, как виждате ролята на първата дама? Нещо, за което се говореше в началото на мандата на Плевнелиев, в който и опази, или тя се опази от медийното внимание. Вие как виждате ролята на първата дама? Това е трудно начинание. То отнема огромно пространство от личния живот на човек. И ако нямаш подкрепата на близките хора, по-добре не се захващай. Аз имам подкрепата на своите близки хора в моето семейство. Относно ролята на първата дама, най-важното е най-сетне да има такава. Ако, разбира се, те е с богата обща култура, с интелект, с визия, с езици, още по-добре. Благодаря ви за това гостуване. Имам много въпроси към вас. Може да ги видите на интернет страницата на 120 минути. Какво е за вас България? Сега се сещам. Въпрос, който ще задам на всички кандидат-президенти, които влязат в това студио. Вие сте първият. България е родина, но в момента България за мен е кауза. Кауза, за която всички трябва да се борим без оглед на политически пристрасти. Благодаря ви. Дами и господа, генерал Румен Радев, продължаваме след рекламите. Той е човекът, който пристигна в Америка с 75 цента, за да се превърне в един от най-богатите българи. Американската преса го нарече кралят на печатарите. Въпреки че ще лети в космоса, винаги се връща в Мадан. Ексклюзивно в студиото влиза Шевкет Чападжиев. И още вторият план на Мартин Карбовски. В главната роля мъжкото момче Владимир Николов. И така, след по-малко от седмица, едно от знаковите телевизионни лица се завръща в ефира, но за първи път в ефира на най-голямата телевизия. Какъв е втория план на Мартин Карбовски? С този въпрос се зае Вяра Деянова. Какво правиш? Правя си багажа. Ще си ходиш ли? Да, тръгвам. Мартин Карбовски сега. Първото ми интервю с Мартин Карбовски е като колеги в BTV вече. Може би това е финала на нашия творчески път. Срещнахме се в Дарик и сега след дълги години се срещаме пак в BTV. Тя е злонамерена репортерка. Скоро. Познаваме от 20 години. Отпърчаме се 8 до гледал, а тя казва за финала. Какъв финал? Сега започва живота. Ти ще се пенсионираш, а мен ще му уволнят, например, и следва щастлив живот. Мен ще ме вълнат, ти ще се пенсионираш. Ана бас. А, дай Боже. Добре, сега ще рискувам да се кача в колата с теб. Ти си лош шофьор и добър разказвач. Кой ти каза, съм лош шофьор аз? Много лошо почва това интервю. Искат да направят making of, в смисъл как се прави предаването Карбовски втори план, а започва с тупаница това нещо. Аз съм много добър шофьор, само един път съм се удрял за 20-тина години. Карам бързо, между другото, но спазвам всички правила. Се. Нямам избор, качвам се. Да. Айде. Къде отиваме? Къде ще ни водиш тебе? Така работи екипа на Карбовски. Операторите ме чакат на едно място, дълбоко в провинцията, а аз тръгвам, за да снимам един човек, който смятам, че ще ме наследи. Смятам, че той ще бъде следващия Карбовски, защото българките не раждат,
А циганите нямат много журналисти, така че има един човек, който снима малцинства и е циганин журналист. Отиваме при него, много е млад. Затова правим това making of, как се работи, за да мога да обясна как да напишете писмо до Светло Иванов или до Мартин Карбовски, защото другите институции са смотани. Не работят. Няма кой да ги обижда. Кое е било най-нелепото писмо? Помниш ли някое? Ами да. Някакъв пич имаше проблем с... Много е готин този въпрос. Един пич имаше проблем с някакъв препарат за обезкосмяване. Мога да ти покажа какво съм му написал във Фейсбук. Какво ти писа пич... той първо? Той ми написа с еди коя си фирма за препарат. Някакво мазило за обезкосмяване. Да не го казвам сега името. Му е възпалило краката. Човек, аз виждам, че оператора се смее. Човек, аз се фанах за зъбите. Не мога... И му написах, пич, занимай се с нещо истинско и има истински проблеми. Не ме занимай, престани да занимаваш и ти с глупости и с това, че се обезкосмяваш. Кой го интересува твой проблем, че си се обезкосмил неправилно и ти се е възпалила тъндърлъка? Кога в последно време най-ново те стегна гърлото и се почувства безпомощен? В първото предаване аз отидох при един човек и заедно аранжирахме трупове, законно. Е, това защо? Работи. Това защо? Защото идеята ми е да покажа всичко това, което се стараем, като хладилници, коли, красоти, апартаменти, аранжименти. Всичко това са аранжименти към света. Накрая завършват с един аранжимент да ти оправят ковчега, сложат карамфилчета, те срещат, те гримират с една гъбичка обща. И последният аранжимент е... Нищо ти има философия от това. Смъртта винаги е била много близо до... Ема, това може и да бъде такъв един план, прият от публиката, че прекалено много робиш черното, за да направиш впечатление. Или не се притесняваш. Нека публиката да живее в розовото. Нямам нищо против. Публиката живее в розовото. Тя яде чорба, спи, гледа телевизия, има хладилник. Това е розовото. Но публиката жестоко се интересува от това къде е и кой как ще я аранжира последния път. Никой не се интересува от това. Точно това е, че аз ходя на местата, където вие ходите само по един път. Като умрете. Примерно, не е само това. Между другото, мога да ти разкажа най-неблагодарния зрител, когато веднъж направихме кампания едни хора да си върнат дълга. И той събра повече, отколкото му трябва. Него трябваха 9, те събраха 15 хиляди. Когато аз му казах, пич, ти събрал повече, помогни сега на другите, които имат нужда от помощ. Той даде за някакво дете 500 лева, скри се, а от тогава ми праща по една жълта кокошка всяка Коледа. Хубава селска кокошка. Ми я праща, обаче той праща на препоръчено и аз. Ти не можеш да си вземеш кокошката. Не, не ми трябва смисъл. Ясна е работата. Мъртва кокошка, това прилича на магията. Добре, в епизода с аранжора на трупове, кой е другия план? Ами, няма да ти кажа. Нека да се изненадаме. Това ще да е някой естетичен хирург, сигурно. Така ми се дава. Или си умна, или си информирана. Трети план няма. Не съм информирана. Изневиделите съм поумяла, откъде да съм информирана. Съм рад, че си работила скоро като мен. Не, така, няма да как да съм глупава. Да. Така е. И какво научаваме от този, който пълни устни? Такъв ли си с него? Не бе, нека това да бъде наистина изненада. Какво научаваме си е много личен процес. Вътрешно усещане. Хората виждат различни неща, като им покажеш едно и също нещо. А човек, като живееш тези много животи, къде остава твоя си живот, живота на Мартин? Има ли такъв? Живот не е ваша работа. И защо? Еми, защото така, защото още не съм закъсал толкова. Между като закъсам, ще чакам да видим дали ще ми се обадиш ти. Аз ще се обадя, няма проблем. Е, кажи да, кажи за твоя живот. Някой път си мисля, като съм от тази страна барикадата, някой път съвсем нормално е, живота свършва, примерно, преодоляваш билото, отиваш от друга страна на барикадата. Разболяваш се, закъсваш, нямаш пари или много хора, които са били сега радостни и самодоволни като нас в старините си са по улиците, социално слаби са или просто са забравени. Случва се, това е палачинката на живота, тя е намазана и от двете страни и от едната страна може да е сметана, от другата страна е понякога лайно. Обикновено е лайно. От какво се страхуваш? От смъртта, от болести? Значи аз съм хипохондрик и е много трудно да снимам, докато ме е страх от болести. Трябва така, че... Когато настинеш, откачаш ли? О, да. Страхуваш ли се, че тези сюжети, които търсиш, ще изчезнат и че няма да можеш, например, след 10-тото предаване да покажеш човек, интересни планове? Повярвай ми, работа за Карбовски на Балканите ще има в следващите 3 века.
Така че трябва да си намеря заместник, който като старея, нали, да ме замести. И между това аз го намерих. И този колега Тодоров се казва, той отива в махалата и пита циганите, какъв празник е днес? И той има много хубав подход, той казва, честно те питам, какъв празник е днес? Честно те питам. И агресивен като мен е такъв. Я ти кажи, честно те питам, днес какъв празник е? И разбира се, те казват, Курбан Байрам. Не е Курбан Байрам. Как може да не знаеш? Съединение. Хората, нали, много трудно запомнят онова, което им се влива. И като се влива едно име като Светлио Иванов, Мартин Карбовски, Кевор Кеворкян, тая редица. И в един момент те не могат да запомнят името. Аз съм в Стара Загора и излизам от махалата, обаче там не знаеш как са улиците, да, квадратни, и не мога да изляза от града. И в махалата пак завъртях, спираме ни деца, но те не са деца, на 20 години хора, те вече имат внуци, и ги питам. Как да изляза от махалата? И те викат, ти си BTV-то. Викам, аз тогава не работих BTV още. Ма BTV-то е телевизията. Да, BTV-то. Ти си BTV-то. Викам, не ме занимай се, не съм BTV-то. Кажи как да изляза от махалата. Не, вика, чакай. Ти си BTV-то. Сега ще ти кажа, кой си ти? Сега ще ти кажа. Чакай. Викаме, губиш ми времето, бе. Кажи как да изляза от тук. Аз нямаше GPS. Не работех BTV, обаче BTV-то. И той вика, сетих се, ти си Максим Горки. Каква е връзката между Мартин Карбовски и Максим Горки? Чисто литературно такова нещо шумоли в главата. Накрая с едно-две изречения да кажеш нещо като автореклама, такова в твой стил. Защото хората могат да гледат всичко по всяко време. Има платени платформи, има телевизии, има новини, има всичко. Нямам нужда от реклама. Какво да им кажа? Гледайте най-тъпото послание. Не гледайте. Той живот се случва и без вас. И така, втори план, всяка събота от 5 ли? Всяка събота от 5, което е много криво време, защото 5 часа, като е хубаво времето, хората са навънка. Идва зима, спокойно. Спокойно, идва зима. Идва. The winter is coming. The winter is coming. Дами и господа, в главната роля днес влиза един безпощаден боец. Една истинска Warcraft легенда, един мъж със страховито име Касапина. Няма грешка. Освен волейболна легенда, Владо Николов и един от най-известните гейбъри в България. Владо, какво представяне? Заповядай! Владимир Николов е роден на 3 октомври 1977 година в София. Един от най-успелите ни волейболисти е 5 пъти шампион на България. Капитан на националния отбор, шампион на Франция, 2 пъти шампион на Италия, 2 пъти бронзов медалист от световно първенство. На 8 май сложи край на кариерата си като играч с бенефисен матч пред хиляди почитатели. Мъж на годината за 2015. Президент на волейболния отбор на Левски, генерален секретар на Българската федерация по волейбол. Женен с 3 деца. Че са тук, че се виждаме наживо в студиото. Как си? Благодаря, добре. Изненадан ли си от представянето? Абсолютно. Защо Касапина, бе, човек? Ох, дълга история. Преди, ужас, 20 години. Преди 20 години? Преди 20 години играехме StarCraft, така му беше излязла играта. И моят най-добър приятел по това време, с който играехме често, си беше измислил никнейм Прасето. Аха. Защото на геймърски език много се нагрохтяваше с ресурси, събираше много бързо
От играта там? От играта. И когато започнах да го бия, и аз станах касапина. Ясно. И така... Тоест нарязал, транжирал си го? Да, и така вече 20 години. Играеш ли още? Да. Имаш ли време? Или не ще толкова, е дълга, казваш? Не толкова, колкото ми се иска, но да. Пак ли на същата игра? Не. Сега World of Warcraft. Да, тя е нова. Да обясним само на по-малките наши зрители, че тогава, преди 20 години, се събирахме в едни големи такива компютърни клубове и седяхме един от друг, играхме в мрежа, интернета не беше толкова силен, за да играем. То нямаше интернет тогава. По домашен интернет почти нямаше, имаше едни модеми, с които беше драматично свързването. И по телефон се набираше, мани-мани. Да. Покемони да не те питат, да събираш? Не, не. Добре. Имаш трима сина. Двамата са достатъчно големи, за да са геймъри. Играете ли заедно? Аз знам, че и спортуват, Дено. Как са с компютърните игри? Ами, да. Играем от време на време. Те имат още по-малко време от мен, тъй като учат по цял ден, след това тренировки, но от време на време, да, играем заедно. Най-малкият Филип, на една годинка, спомняме се всички тази снимка, когато Майя го доведе, твоята съпруга, в залата с тези, как се нарича, антип? Шлемофони. Шлемофони, за да не се плаши от шуба. Важна е подкрепата на семейството? Ами за мен, да. За мен винаги е било важно, защото не знам както да е. Психиката на мъжа и жената е различна и като цяло мъжа може да си върши работа по-добре и да бъде по-фокусиран, когато е спокоен, т.е. когато има семейство. Четаха една статистика преди 4-5 години, че мъжете с успешни семейства са по-успешни в работа. Американско изследване, което показваше примерно порядка на 75% от успелите мъже имат брак, който е успешен. Да, напълно те разбирам. Има една приказка. Аз пък днес прочетох някакъв психолог, че каквото и да сме правили, всичко е с цел, когато се приберем вкъщи при семейството, да се чувстваме спокойни. Искам да видим това семейство, за което говорим толкова. Твоето. И колко е пораснал малкия? Много е яко да имаш баща, който играе волейбол и ти го гледаш от трибуната. В Франция имахме тренировки, аз и брат ми само, и той ни тренираше. И това ме радваше тогава. Какъв е той? Притежава такива качества, които искам и синовете ни да имат в бъдеще смисъл. Иска със сигурност да ги възпита да имат отношение към хората. Да са справедливи, да са точни, качества, които той наистина притежава. Лъжим го за такива малки неща и той много се дразни и тогава ни се кара, например. Какво ставаме? Намерихме си вече училища, ясли, градини. Оставаме в България. Пожелавам му да не спира да е такъв добър баща. Да продължава да е толкова добър с нас и да продължава да ме кара да се гордея с него, защото той наистина е много добър баща и просто много съм щастлив, че го имам. Успех като треньор и това е. Кога ще намерим време всичките да отидем на тази прословута екскурзия до Америка? Какво? Кога ще намерите време всички да отидете до Америка? Ох, дълга история. Съпругата ми не е ходила в момента до Америка. Аз съм ходил няколко пъти с националния отбор и си говориме, че е хубаво да отидем да видим екскурзия. Няколко пъти съм ми предлагал да отидем, но на нея винаги не стига времето. Да. Защото реално Америка е огромна страна, а моето време винаги беше лимитирано. Тоест можехме да отидем за 7-8 дни, 10 дни, при което, нали, Майя има известен така страх, боязан от летенето. И твърдението е, че за 7-8 дни няма смисъл да си причинява това. Летенето. Много да, малко. Да, много е малко.
И затова този такъв провокативен въпрос. Кога? Разбрах. Еми скоро, така и отговаряш, май. А сега се прибрахте от Франция. Да. Сега, тя каза, намерили сте училище за децата. Мислил ли си, как взе това решение? Дали пък да оставиш децата в Франция да учат? Не, това никога не е стояло на дневен ред. Така ли? Да. Разкажи ми, директно решихте и се върнахте. Ами то не беше съвсем директно. В смисъл такъв, да, решихме и се върнахме, но аз бях в чужбина дълги години на работа. Да. Предлагаха ми работа такава, каквато в България не можех да върша. Той е състезател. След като с отбора на Левски станахме 5 пъти шампиони, взехме там 3-4 национални купи, супер купи, спечелихме всичко. Реално аз нямаше къде повече да се развивам в България, т.е. трябваше да намеря други предизвикателства. В чужбина след 15 години по различни градове по спортните площадки дойде логичния край на кариерата ми и трябваше да избера дали да се върна в България или да останем във Франция, като много хора, много мои приятели казват, ти си луд, защо се връщаш? За мен беше въпроса, как го кажа, за да не прозвучи глупаво. Аз в чужбина не мога да правя нищо друго, освен да бъда треньор. И имах предложение за треньорска работа, което беше така сравнително добре платено за, нали, на фона на световната криза в волейбола. Но за мен въпросът беше принципен. Дали искам да уча на волейбол френските деца или искам да уча на волейбол българските деца. И ето ние сме тук. Семейството подкрепили те веднага? Да. Радвам се да го чуя. Да видим някои зрителски въпроса или пожелания. Алекс? Първо искам да започна с пожеланията, защото наистина са много и прекрасни думи казват нашите зрители. Майя Андреева, велик е, пожелавам му много успехи във всяко начинание, да помага на спорта и да продължава да бъде себе си. Радина Димова, страхотен, желая му много здраве, щастие и любов и нека синовете му да са успешни както него и да се реализират където искат. Имаш ти за тях? Благодарим на зрителите за тези пожелания. Мечтая си да са живи и здрави, да успеем да ги възпитаме добре и да намерят пъти си в живота. Помолих те да донесеш 3 предмета, които да покажем и на младите, които сега тръгват към спорта, а и на всички наши зрители, които обичат спорта, обичат успехите, характерите. Какво си ни донесат? Ами, 3 предмета, които за мен са така, са важни. 3 по-скоро награди, признания, които съм получил. Ето това е първото. Какво е това? Много тежи, бе. Да, това е наградата за... 2004-та. 2004-2005-та трябва да е. Да. Наградата, която получи за MVP на Шампионска лига. До това време в новата история на волейбола аз бях първия българин, който спечели Шампионска лига. И това признание MVP така беше от една страна до някъде късмет, от една страна заслужено и за мен лично една от най-ценните индивидуални награди, които имам. И е тежичка, да ти кажа. Да не я забравяш никой, абсолютно. Абсолютно. Другите две? Другите... това е медала, бронзовия медал, който спечелихме с националния отбор на световното първенство 2006-та. Това ни беше първия успех, първия медал на това поколение, което имахме. Поколение от страхотни състезатели, които заедно с старши треньор Мартин Стоев намерихме реализация, дадахме този, как го кажа, тласък на българския волейбол, защото преди нас също имаше изключителни волейболисти,
но те не успяха да вземат медал. Последният медал, който България имаше преди този, беше в далечната 86-та година. Да, вие направихте голям пробив тогава. Това беше точно. Това е медала на пробива, ако мога така да се израза, който тази група момчета с този щаб, нали, с Мартин Стоев начело, успяхме да вземем медал за първи път от 20 години. От 20 години. Третия предмет. Третата награда. Да. Сега, за този предмет може да се получи малко конфузно. Защо бе? Какво? Защото... А, не, няма проблем, аз ще го прочита. Да. Аз ще го прочита. Защото го имам три награди от периода ми в Япония и мисля, че е тази, която трябваше да бъде, но ако някой разбира японски и това, което пише на предмета и не отговаря на това, което ще кажа, да ме извинява, значи съм объркал. Алекс, яйла да прочетеш само нещо на японски, моля те. Много съм добра в японски, да. Та, значи... Това е 2007 ли е? 2006-2007. Е, тук го... Да. Това е, мисля, че трябва да е, наградата, която ми дадаха за борбен дух. За борбен дух? Да, на японски се казва Канто Шо. И това е нещо, което не го дават на чужденци. Разбирам. Това наистина е голямо признание. Да, за мен това беше признание не само за труда като волейболист, който положих, но и за моето присъствие на игрището. Защото има така царува мнение, че българите ние сме индивидуалисти. Това за мен беше едно признание, че ние можем съвсем добре да работим в един колектив. Да се раздаваме заедно. Да, да. Още един въпрос от Алекс. Въпроси свързани с волейбол, разбира се. Марио Филипов с два въпроса. Можеш ли да издържи още 2-3 години и има ли амбиции да се кандидатира за президент на Федерацията по волейбол? И един въпрос от Рафаел Котев. Вижда ли големи успехи в волейбола ни в близко бъдеще или кризата ще се задълбочи? Той Пламен Константинов това казваше. Наричате терминатор, си спомням. Не можеш ли да издържиш още 2-3 години? Не. Не. Накрая от последните 2-3 години постоянно бях на болко успокоителни, противовъзпалителни и вече нямаше... Не само, че нямаше удоволствие в това, което правя. То си мъчение. Като ага си накрая, както... Ежедневно. Ежедневно не беше реално. Кое болеше? В общи линии всичко, но най-много колената. Колената. Аз сутрин, преди да се раздвижа, не може да слизам по стълби и не може да отида от туалетната. Толкова сериозно ли е било? Ими, да. Да. Това от непрекъснатото скачане и ставите си... Изхъбяване на ставния хрущел. Ясно. Спорта е здраве, не знаеш ли? Обаче професионалния може да... Не и професионалния. Да. Младежкия волейбол. Насочил си се и към ученето на подрастващи. Какво направиха сега младежкия национален отбор? Класирахте се 8-ми. Ти казваш, че си разколебан в качествата си на треньор. Колебаеш ли се още? Не, не съм казал, че съм разколебан в качествата ми на треньор. Казах, че реално отбора ни беше подготвен за медал. За съжаление, изпуснахме си шанса, пропуснахме си възможностите. На това първенство Полша беше категорично по-добре подготвен от нас. Поляците са по-напред в развитието си, може би около година, година и половина. И тях много трудно бихме могли да ги победим, но всички останали отбори, които бяха пред нас, бяха по нашите възможности. За съжаление, както казах, пропуснахме възможности да покажем, да осмислим цялото това лято. Тук е момента да кажа, че имахме прекрасни условия за подготовка от Българска федерация по волейбол и Министерството на спорта в лицето на министър Кралев. Ни осигуриха всичко, на което аз поисках за подготовката. Имахме идеални условия, но за съжаление в спорта не винаги
условията водят до непосредствен резултат. В спорта трябва да създаваме предпоставки и да се надяваме, че това, което трябва, ще се случи. За съжаление, този път имахме предпоставки, но резултата не дойде. Наистина ти пожелавам следващия път да се случи. Добре си дошъл отново, да поговорим и за волейбол, и за академията, и за отбора. Накрая въпросът, какво е за теб България? България. Благодаря ти. Беше изключително приятно. Дами и господа, Владо Николов, а ние ще се видим след малко. Той е човекът, който пристигна в Америка с 75 цента, за да се превърне в един от най-богатите българи. Американската преса го нарече кралят на печатарите. Въпреки, че ще лети в космоса, винаги се връща в Мадан. Ексклюзивно в студиото влиза Шевкет Чападжиев. Дами и господа, много известни и влиятелни хора са влизали в това студио. Животът на следващия ми гост обаче е като филмов сюжет. Роден в Мадан, като дете прочита до Чикаго и назад, на Алеко, и бяга към Америка. Пристига там с 75 цента в джоба си, за да се превърне в един от най-богатите и най-преуспелите хора. Вижте накратко кой влиза в студиото. За да станеш богат, значи трябва да отговаряш на три качества. Да си глупав, мързелив и щедър. Роден съм тук и съм живял в тази къща доста време. Точно тая стаечка, която виждате тук, вече е паднала, там бяхме с сестра ми в тая стаечка. Може би колко е? 3 метра на 3 метра. Аз за времето ми се струваше, понеже има възможност да отида на други места, мен ми се струваше, че ние бяхме в палат. Това беше всичко фарми. В десно тия фабрики, аз купих тая земя, лично аз я купих. И тия фабрики съм ги построил аз и аз съм ги дизайнил, като грубо казвам дизайнер, това си имаше архитект, който се занимаваше, много грубо аз съм ги дизайнил тия фабрики в дясно. Та е първата, втората, тук е третата в дясно. You know, like one time he lost, we didn't have money. And he lost his first $17,000. That was a lot of money for us. He came, he told me once, and that's it. And I was thinking, Jesus, I would be, every day I would say, oh my gosh, my money. No. He said, no, you lose, you let it go, and you use that energy to become, to go again. You know, positive. Pass. Купа. Обичам тук да дойда, да се видим. Виждам се тук с приятели. Обичам да играя карти. От време на време ми дават по-малко чест да спечеля и аз, но те са супер. Спомням си, когато за първи път видях този Джан Хенкак и го посетихме горе на обсерватори деск на наблюдателницата. И просто бях много впечатлен. Така си мислех, какви хора живеят или какви пари трябва да правиш, за да живееш в такава сграда. И просто така, не на гласа, така вътрешно си поставям за цел. Желанието ми един ден по някакъв начин мога да е много малко месенце, но да бъда в тая сграда. Това е най-високата сграда, която в света хора живеят и просто викам, защо не? Просто искам да бъда на високо. Дами и господа, това е един човек, който трябва да слушате внимателно. Много от вас са чували за него. Но отдавна не сте го виждали в телевизионно студио мултимилионера, който никога не е късал с корените си. Шевкет Чападжиев, заповядайте. Шевкет Чападжиев е роден на 24 април 1939 година в Мадан. През 1963 година след два опита преминава гръцката граница.
Година по-късно пристига в Съединените щати с по-малко от $1 в джоба си. Хваща се да рекламира олио пред най-прочутия небостъргач в Чикаго, където по-късно си купува 88-я етаж. В американския печат е наричан краля на печатарите. В печатниците му се сглобяват по над 25 милиона рекламни брошури на ден. Чападжиев е почетен гражданин на щата Илинойс. Финансира болници и сиропиталища, изгражда църкви и джамии. Чападжиев е един от хората, които са платили да са част от първия пътнически полет в космоса. Един от най-богатите българи всяка година се прибира в Мадан. Женен, баща на три деца. Много ми е приятно. Добре сте дошли, господин Чападжиев. Мерси. Как се чувствате? Чувствам се прекрасно. Идвате всяка година, а след няколко дни тръгвате отново към Америка. В случая тази година дойдохте заради сватбата на дъщерята на Христо Стоичков. Да. Да. В Мадан? Преди това бях също тук, неговия матч. Преди 3 месеца, кога бях тук също. Хубаво, че се връща често. Отбихте ли се до родния Мадан? Да. И двато пъти минах за 3-4 дена. Много искам да покажем на още една малка част от филма «Роднини» на Иглика Трифонова, за да видим родната ви къща. Гледайте. Тук съм започнал живота. От това място. Две стаички. И това е тук долу дядо ми, след това там тук чичо ми. И това беше къщата на чурбажиите чапажиеви. Още си седи? За голямо съжаление, вече е съборена. Самата къща, нашата фамилия имаха като малко чурбажийска и затова каза, чурбажийска работа да няма тук. И не я възстановиха. Пак те един чурбажий, баща ми, е със 7-ма класно образование, но беше такъв научив, много работлив. Да. С какво се занимава? Той с търговия имаше магазинче и 49-та година тогава на изселя от Южна България, Северна България. Аз бе 10 годиша, брат ми 6 месеца, сестра ми 13 годишна. Като мислиш, той беше Никола Петковис. Той колко бил Никола Петковис, той си знае, но не беше... Беше малко неудобен за тогавашната власт. Не само той, имаше много други такива. И тие, които бяха най-будни за времето, товарена на едни камиони в една вечер в 12 часа, посока незнайна. Помните ли този момент? Аз го помня много добре. И какво нахуха в къщата? А в къщата 12 часа каза, имате 15 минути да съберете багажа. И... Цялото семейство. Майка, баща сестри, сестра ви. Всичко. И накрая, като тръгнахме, аз съм описал в книгата, то пише, имаме една баба, имах, която беше 90 годишна, горе-долу. Не знам толкова някъде. И ние, като тръгваме, и казваме и тя да се стяга. Обаче, като излизаме от вратата, те имат списък и проверяват кои, обаче бабата я няма. Ние викаме, то няма никой да я гледа. Викаме, ние трябва да я вземе с нас. Вика, няма списък и така я оставиме. След 2 месеца чуваме, че умряла. Няма съдилище, няма нищо. Вземат я за мен. Закарват в Асеноград във влака. Стоварят на в тия влак, къде докарат прасетата и животните. Също както евреите на времето в Германия. Абсолютно същата картина. Няма съд, няма... И къде ви и никакви, и никакви... В кой град? Нас стоваряха в едно село Боринци. Там имаше 3 села Боринци, Кипилово и Стрелци. Там на разтоваряха на една поляна, обаче много семейства сме. Извикат граждани такова, от селото и всеки беше длъжен да вземе някой от семейството, което имаше. В къщата си? Да, в къщата. Моите имате две стаечки или една стаечка или трябва. Ние беме 5 души и дадоха една стаечка. Никакви оплакване от хората. Вземани там, носят ядене. Бе, не мога да го опиша добрината. Обаче, защо беше това всичко това? Аз не мисля, че и днеска мога да го обяснат. Да. И днес не се знае. Да. Как се завърнахте в Мадан? Как се върнахте? През 4-та година ние отиваме, ние си взимаваме след 2-та година, 3-та година в едно съседно село, Стрелци, си купиваме къща. Баща е много работен. Той работеше по 7 дена. Дървен материал там, водеща са
режеше. Работеше в дърводобив. Той успява да изплува, независимо, че са ви изселили. Той все пак след няколко години отново е събрал пари да ви купи дом. Бяхме най-добрите. След 5 години там бяхме пак най-добрите. Обаче 54-та година казаха, че може да се връщам вече по места, който желая. Много от хората и остана. Ние се двумяхме дали да се връщаме, но се върнахме. Често ли се връщате в момента, в който сте решили да избягате към Америка? Прочитате налеко до Чикаго и назад. Тогава ли наистина ви дойде тази мисъл? Абе защо да не отида да види? Абсолютно. Като прочита тая книга, тогава ми влезна това нещо в главата. Как да отида в Чикаго? Понеже по това време ние искаме да излезем, просто да видим извън България. Обаче това е невъзможно. Ние не можем да отидем до Сърбия, до Румъния, да оставим. То беше абсолютно... А пък ако споменеш Гърция, ти само да кажеш Гърция е достатъчно. Но преди това да кажеш, се прехвърля едно друго нещо. Имаше в Мадан, 9 септември, какво беше, на трибуната, един наш говори и казва, това говоря за 50, може би 61-62 година. Каза, в 1985 година ще настигнем и надминем Съединените американски щати по глава от население и двама. И през 90-та година ще стигнем комунизма и ще работим според възможностите, според силите, а ще вземем според нужите. И тогава, така стана, да. Като се замислиш. И аз тогава бех на 49-я набор, аз викам 61-та година и викам, ами то ще бъде всичко супер, какво си давам зор? Къде ще хода? Леко писал там, ще хода? Викам, всичко в ред ще бъде. Обаче после още една-две години викам, ако имам възможност да... Постъпките налеко. И просто търсих начин да излезна. Е, да кажа на моите зрители, господин Чападжиев, че едно е да излезеш през 90-та година или след 89-та, друго е през 63-та, когато ви излизате. Абсолютно. И как излизате? Вие бягате през граница. През граница. Се ли страхувахте, че могат да ви... Абсолютно. За себе си бях сигурен, че имам възможността да минеме 50-50. Понеже приятел, с който избягаме, Хамид Русев, той е на самата граница. Така че горе-долу той знаеше ситуацията на границата. Добре, и е точно. И тъмна нощ. Решавате да прескочите. Да. То ограда ли е, мрежа ли е? Какво е тогава? Имаше точно 12 часа, точно минаваме границата. Полунощ. Полунощ. Имаше там, в неговото село, те през дена имаше ТКЗС. Те работят цял ден в ТКЗС-то, дали са им оръжие, такива... И през вечерно време пазат границата. Вечерта се събрахме, ама те го познават, моят приятел, събра се една поляна там, ние ме взимали там ръки, пиене, това, ама те събраха, почнаха да пеят, обаче почти всички имаха оръжие. Пушките оставили тук, пистолета, те пазат. А ви искате да ги напиете? Моля? Искахте да ги напиете? Горе-долу, не да не пиеме, обаче, нали знаеш, да се поръпият. Да ги развеселите. Да. И те са, и по едно време те почнаха да пеят, това, ама, и точно, може би, 12 без 15, те го познават него, обаче мен не ме познават. Ама те знаят, че аз вече имам, той да ме довел, имам открит лист. Те са докладвали в милицията. И става 12 без 15, ни казваме, отиваме да спиме. Набегом, 15 минути минахме граница. Имаше тела, беше такава, полукапал малко, се провряхме през тела. Минаваме от другата страна и аз, понеже имам малко слухов проблем, обаче след, може би, 15 минути, ние викаме, като мислим, че гърците дойдат... Да си ви приберат, да кажат, добре дошли, брати. Да. Викаме, никой не идва. Чухме по едно време от другата страна на границата, от българска страна, горната пътека. Значи, те са наусетили, обаче те не знаят, те можеше да спрядат от гръцко и да се не приберат. След колко време ви намериха гърците? Гърците на другия ден вечерта. След два дни след тях? Да, ние ги търсиме, едва ги намериме на един връх и те имат, там им беше наблюдател, и двама граничари гледат така към границата, а пък ние сме точно до тях, а цялата такова заградена с тел и е минирана. Те ни казаха, нали, да ни мърдаме, ни дигнахме ръцете и ни мърдаме. Те като дойдат, те додолу не изведаха голям късмет, че не сме стъпили на някакви мина. Това е началото на историята, дами и господа. Началото на една история, която приключва с много голям успех, натрупването на богатство, прекрасно семейство. Ще продължим след рекламите. Да.
Добре, още отново продължаваме разговора с Шевкет Чападжиев, ексклюзивно в студиото на 120 минути. Преди рекламите чухте историята за бягството от България, влизането на гръцка територия. И вече, господин Чападжиев, искам да насоча вниманието ви към тази снимка, защото тук сте снимани малко след като сте избягали от България и преди да се качите на кораба към Съединените щати. Откъде тази шапка? Ми е много интересно. Малко приличате на онези имигранти, като в Кръстник, където пристигат с големите кораби, с шапките италианците. Тая шапка имаше един бай Димитър, който беше също избягал, беше в Гърция. Той беше някъде от Северна България, но мисля, той беше избягал, понеже мисля, беше начетен там. Имаше той криминални престъпления, но беше избягал в лагера. И той беше иначе много представителен. Тая шапка беше негова и там всички си правиме снимка с тая шапка. Снимърци. Така да сте. Не изглеждаме по-представително. А палтото? Палтото там се изглежда купих. Е, хубаво. Това беше единственото ново. Това го купих в Гърция, разтоварахме сол от корабите и това се купи единственото ново. А костюма, който е долу, то се вижда съвсем малко, е хубав, много хубав плат. От Америка донасат такива най-различни дрехи и това костюм, то е някой американец, го е носил, колбоец, поне беше много голям. И там ми го приправиха в това и втора употреба, да? Капитулам на най-големия кораб Олимпикс, на Аристотел Онасис. С негови кораб. Как се качихте точно на този кораб? Ами, гледай се, ние бяхме една година в Гърция. В лагер? В лагер. След и лагера... как се качвате на Онасиса кораба? Чакай, ами, кораба, ами, те те напитат за къде искаме да отиваме. Едни отиват Америка, други за Франция, други за Швеция, други за Австралия. Те питат къде искаш да отидеш. Те те регистрират и след това те търсят место и начин на някои гарантиори в Америка. Ние стояме там 11 месеца. Чакаме да някой да ни подсигури пътуване и там да напосрещне. Обаче такива кандидати нямаше много. На нас се плати църквата. Църквата? Църквата ни плати. Гръцката православна църква? Не, това, тя е една международна църква в Нью-Йорк. Аха. Да. Те ни платиха, обаче парите трябва да ги връщаме, които аз лично и моят приятел ги върнахме, може би, на третия или четвъртия месец. Други не ме помнят да са връщали парите. Нали, така си остават. Понеже, като не ги връщат, и други хора идват, трябва да върнеш да имат къде да дадат. Когато видяхте статуята на свободата? Помня много добре случай. Сутринта пресегаме в Нью-Йорк, отдалече виждаме статия на свободата. Казахте ли си, къде стигнах аз, къде отидох? Близките ми, какво ли става с тях? Аз дойдох на края на света. Като видяхме това нещо, аз не знам какво да очакваме. Обаче, като вече след много кратко време кораба пристига на статията на свободата, дето е. И там всички корабите, такива мигранти там пристигат. И като погледнах от прозореца и гледам самите хора там, докери такива, всички облечени добре, обувките им добре. Така, просто виждаш, че нали, хората не могат. Аз говоря на самото пристанище. В първите години вие сте рекламирали олио и сте продавали копия на енциклопедия Британик. Да. Какво научихте от едното и какво от другото? И от двете научих някои неща. Първо, с олиото, те нанаеха да... това е парт-тайм работа, не е редовна работа. Рекламират такова едно шишенце олио за първи път, направено от не знам какво беше, казва се Криска Ойл. Дават ти една каса с 24 бутилки, с един каиш, закачаш на рамото, и така рад по улиците, закачаш по апартаментите и с семпъл. Преже нов продукт. И ни плаща, аз изпълням по долар и 25 цента на час. А енциклопедиите? Енциклопедиите, не, енциклопедиите беше друг, беше малко различно. Ходих 3 месеца на училище, по 2 дена, на вечерно време, как да продавам тая енциклопедия. Иначе, заплащането, като прочетеш, е много добре. Обаче, продажбата е съвсем друг. И на какво ви научи това? Как да влезеш вътре, как да продаваш, как да продаваш. Как да, като отидеш там, как да я продадеш. Колко години по-късно си купихте първата къща, господин Чападжиев? Първата къща я купих, значи ние сме 63-та, значи първата къща я купих, къде не слежда един момент, 64-та отида, мисля, че беше 67-та година. Чакайте, само 4 години. Чакайте един момент. Чакайте да се питате.
Чакай да помисля, кога, ако пише 60, значи детето се роди... един момент, не 60, един момент, той се роди 76. Значи 10 години по-късно, мисля. Първата къща. Да. И тогава бях най-щастливия за себе си, понеже имах нещо мое, нали? Нещо мое. Понеже иначе, като живееш в апартамент, всяка година ти дигат найема, отгоре, ако си отгоре, те чукат, що дигаш шум, ако си отдолу, нали, знаеш, може да ти капе пък отгоре. Така че бях много щастлив да се купа собствено жилище. Понеже гледам... А първата фабрика кога построи? Първата фабрика я купих... Значи, един момент. Там... Че в една са тук. 60. Аз в книгата го имам всичко точно. 71 момент, 76. Първата фабрика, значи, къщата е 67-ма година, а фабриката, първата фабрика е 76-та година. Почта, да ви задам въпроса по-малко, по-български. Да. Тук, особено след 90-та година, най-интересният въпрос, за който никой не казва почти, от успешните хора, някои не толкова успешни, други да. Успешни, за първия милион. Вие кога направихте първия си милион? Първия милион го направих, може би, на 5-4, със сигурно на 6-та година, от почването на бизнеса. Добре де. Как само за 6 години момчето от Мадан, пристигнало в Съединените щати, прави първия милион в Съединените щати, а 1 милион тогава не са като 1 милион не, сега? Да, абсолютно. Много по-голяма стойност. Да. Какъв е рецептата? Има ли някаква такава кратка рецепта? Аз казвам една символична, но... Нали, знаеш, ние... Ако искаш да я повторя, но не намира приложение 100%, но има нещо вярно. Аз, понеже като почна, аз знам, че иска да направя нещо. Не толкова да се облагодетелствам икономически, но викам как всички хора успяват да правят неща, а ние нищо не можем. Добре, иначе рецепта? Знаем всичко, пък добре, не можем. Добре, каква е рецептата? Да си малко глупов? Да, гледах един... Аз съм го измислил аз. Аз го гледах на едно предаване. И един казва, те бяха един евреин и един поляк. Не, един евреин и двама души бяха. Self-made millionaire. Не по наследство, обаче сами са направили милионите. Един е беше собственика на Holiday Inn, ако знаеш хотелите. Yeah. А другия беше един евреин. Един той един доста на голям на възраст. И ги питат... Първо пита той на Халиди Ин, как ти настана милионер? Той беше много кратък. Каза, аз имам много голямо семейство. Имам 5 деца. И всяка петък, като дойде, той живее там близо до Висконсин някъде, товара на стейшен ваген децата и ги кара на уикенда, както вие тук ходите на Витоша и така нататък. Обаче, като отиде на такова место и като децата излезат от стейшен вагена, тичат към хотела и хотела, като види толкова много деца, и те викат, няма места. Нали, поне те знаят, че децата да. Са проблем. Ма това се повтаря. И той идва за заключението, ще отворя хотел и децата ще спят без пари. И така почва и следващо вече е история. Вие знаете, Халедин има хиляди хотели по света. Абсолютно. То променя цялата индустрия. Да, да. А той е, другия евреина го питат. А в твоя случай, вика, слушай, трябва да отговаряш на три условия. Първо, трябва да бъдеш глупав, второ, трябва да бъдеш мръзелив и трето, трябва да бъдеш щедър. А, така. И он го пита ми как. Казва, че за да постигнеш нещо, трябва да бъдеш много умен. Нали, да мислиш. Вика, ако си много умен и като вземеш молива и почваш да пресмяташ какво може да се случи лошо, преже ти нямаш нищо, почваш от нищо. Тоест умните се колебаят. Той се колебае, той се оплаши, той вика, то е невъзможно. Тоест трябва да си малко глупов. Да. А защо трябва да си малко мързелив? Трябва да си глупов, за да може да не ходиш много вдалече и да викаш... Да не ти пука, директно се пукаш. Какво стана? Той няма нищо, иначе какво ще загуба? Той не прави сметка вдалече. А мързелив защо трябва да си? Мързелив, понеже ако си много работен, ти се впушаш в работа, в производство и си само работиш, нямаш време да мислиш, кой се възползва то, за което работиш, нямаш време да мислиш. Ако си мързелив, ти гледаш, не ти се работи, гледаш как някой друг да прекараш да работи. И така, нали знаеш, а колко повече хора имаш да работят за тебе, по-добре.
Щедър? А Щедър, понеже много хора допускат големи грешки при бизнеса. Като Щедър, значи хората, които работят за тебе, трябва да ги плащаш добре, да бъдат удовлетворени с всичко, за да не те напущат. Понеже ако те напуснат, те ще отидат да работят за конкуренцията или ще за техни бизнеси. Трябва да ги третираш добре. За да не бягат да ти стоят. Колко се радвам да чуя това. Което е, особено има нещо, страна като България. Тоест, вие казвате, хората, които изкарват богатството на собственика, трябва също да са доволни. Трябва да са доволни, понеже ако са доволни, те ще избягат. Искам да покажем на зрителите отново един откъс на филма на Иглика Трифонова. Вие в една от вашите фабрики, печатници, просто да видят мащаба на вашия бизнес, който създавате. Само искам да допълна, че аз не съм вече, аз съм... Да, тогава, когато ги създавате. Да. Просто искам да покажем на нашите зрители. You look handsome. I like it. Yeah. Имахте ли бариера с работниците? Защото ви видяхме, вие се усмихвате, поздравявате ги като приятели. Но имахте ли някаква дистанция? Поддържахте ли? Днеска, ако отидат ти, които са работили за мене, аз съм, няма да кажа 100%, но 99% хората ще дойдат да работят за мен. Понеже аз излезнах оттам. Аз бях с тях. Така че аз знам как трябва да бъда третиран, за да спечеля тяхното доверие. Как, например, се печели доверие? Ами да бъдеш честен и почтен и това, което кажеш, да го деливериш. Много да български работодатели ви гледат в момента. Да. Кажете им нещо. Ами, гледай сега. Ти понякога път си мислиш, че някой, като го гледаш неграмотен или не знае какво прави, обаче вярвам и той знае много добре и той те преценя какъв, нали, работодател си. Понеже при мене на много места хората напущат. Аз бях много известен, че тези, които почнат при мене, стоят до край. Обаче, за да стоят до край, ти трябва да ги третираш добре. Разбрах. Не се заблуждава, че мислиш, че ги прицакаш. Нали? Колко важни са парите? В България е много популярна, има една поговорка, здраве да има, другото. Гледай сега. Аз лично, каквото да казвам, парите са много важно нещо. Понеже аз имам моите деца, специално малка, тя беше тук, тя днеска се замина за Германия. Тя е много либерална, но истина е, че парите са много важна и движеща сила. Ти ги направи, ако си много щедър, давай ги за дарение, но ги направи първо. Понеже чрез парите ние си плащаме тока, електричеството, наема, ваканции, поддържаме си внуци, деца и така нататък. Така че, нека ако каже, че парите ни са важни, вика здраве да има. Дори да си болен, пак те трябват пари, понеже доктора, като видиш, нали знаеш, той те гледа в ръцете, дали носиш нещо. Абсолютно. Да. Така че, са важни. Чувал съм една история. Моля ви, потвърдете дали е вярна. 94-та година, световното в Съединените щати, което не почва гладко за българския национален отбор. Падаме 3 на 0 от Нигерия. Тук пресата ги разкъсва, момчетата. Те навеждат глави. И вие ги каните на прием и им организирате. Къде е? В Чикаго, вероятно. Точно тази сграда. Сградата, в която живеете на 88. Бяхме колко с... Обаче бях им направил шоу, имаше вечера. Ама целта ви е да им вдигнете духа малко, нали? Да, доколкото мога, нали? И спомням си, той е Лечков, понеже аз им казах, ако отидете, знам, че е много трудно, но ако отидете до финала, 30 души, ще ви давам по 10 000 долара. Ние мисляме по един кадър да им взема тогава. Обаче този треньора Пенев, вика, слушай, някой си имат кадър. Ако искаш, вика, най-добре е пари, така решиме. Така ли, с Димитър Перев си съвет? Да, понеже викат, някои имат, нали знаеш, обаче някои нямат пари. Вика, по-добре пари, викам, добре. И 10 000 долара, ако отидат до финала, ако спечелят финала по 20 000 долара, 30 души. И вие знаете много добре, че първата награда с поляците почти бяха спечели. Да. А вие радвахте ли се тогава? Как да не се радвам? И след това, даже се обадих на банката да им приготвят в брой
за тогава $300,000, понеже не дам веднага. Обаче не стана и накрая като последния ден, като играя с Швецията или там загубя, но тогава пак реших. Те бяха в Калифорния, аз бях в Чикаго. Това беше в събота, те се тръгват в неделята. Аз искам да им дам нещо. Обади се на той, викна да ми взема по един златен часовник. Не знам, пак се обадих на пената, говориме. Той ми каза пак също. И тогава направих и ни... Пак аз съм в Чикаго. Това е в съботата. Те се тръгват в неделята. Там се обадих един мой познат. Направи ми ни чантички такива. Те всички къде за дантиш бяха с тия чантички. Аз ги... Спомняме си кадрите. Те бяха с чантички. Да, като... те бяха мои. И там пише моите поздравления. Шефке Чапи на всички служих по $1000. Поли все пак не взимава първата награда, но все пак се представяха добре. А искали сте да ви дадете по $1000? Да, дадем това допълнително в чантичките. Велики истории. По $1000. Но бях много горд с тях да бъда откровен. Е, как? И нещата направо се промениха за България след този матч. Нали, все пак, знам, че много хора казват, какво е какво, обаче България много хора не я знае. Искали сте да им вземете по един кадилак, пък Димитър Перев ви е казал, не, по-добре в... В брой. Ако ще се е решил, по-добре. Понеже... А добре, де, защо не взехте по една ето такава кола? Да я покажем на видеостената. Дами и господа, вижте, това е снимка в Съединените щати. Това е нашата колежка Петя Дикова, моя добра приятелка. А, да. И... Е, вижте номера на колата, това кое е? Ама това Ферари ли е? Да. А номер е Мадан 39 ли? Да, 39 година съм, Мадан 39. Ама така си карате с този номер? Да. А другата Мерседес имам, с него карам Чап 39. Щъкате си с Чикаго с Мадан 39? Да. И как става това? И как да не става? То няма никакъв проблем. Взема си номера, ако няма друг такъв, вземаш го. И тогава всяка година е така, нали? Ти само сменяш от това, вижте това зеленкото, където е зелено. Всяка година сменяш различен цвят. Какви други номера имате на колите? Но имам на Мерседеса е Чап 39, а други имам други коли. Те знам, BMW имам друго, ма те са вече нормални номера. Тия са моите. Защо си купихте билет за космос? Докато си говорим за раздаване на пари, на Ричард Брансън, подарихте 200 хиляди. Колко струва билета? Ами чуда са, понеже бил съм навсякъде по света, ходих с конкурсом, правил пълно обиколо към земното кълбо, всички континенти съм бил, всички океани, и където отида другаде? Нали, някой вика, ами като имал пари, що не дарява? И дарявал съм пари за България на много места тук. Обаче до това, вече колко стана, 7-8 години, ние получаваме апдейт всяка седмица от Ричард Брансън. Тя преди 2 години, ви знаете, ракета почти беше готова и се спука и сега казва, че е много сериозна, може би до година, ама знае ли се какво ще стане? И готов ли сте да полетите на тази ракета? Ами те гледай сега, преди да полетиш, има вече 750 души платили. Преди да полетиш, три дена преди да полетиш, ще имаш изследване така. Но те очакват да направят тази ракета да се пътува много леко. Понеже пътуват, няма да пътуват хора тренирали физикали фит. Ще има всякакви хора. Гледаш, Шевкет, колко струва един билет до космос? Билета, когато аз го взимах, беше $200,000. Сега е 250. 250 хиляди. Ма тук космос, значи, някой не може... Космос, значи, колко ще трябва това? 3 часа. За 3 часа 250 отиваш горе, да. Отиваш горе, поглеждаш долу земята и колко е, и това е. Много ми интересно, има ли разлика между България в представите на емигранта и България такава, каквато е в действителност и каквато я виждате в действителност? Аз какво да говоря? За България вие знаете по-добре от мене. За себе си, като гледам България и гледам тие политиците, като говорят супер. Много ми харесва и изглежда отворени, знаят за какво става въпрос. Обаче резултати много слаби. На какво се дължи това, аз не мога да си го обясня. Кога за последно проляхте сълза? Моля? Кога за последно проляхте сълза? О, сълза, когато сестра ми почина 68 година. А от умиление? Но. Нещо, което да ви е разчувствало? Просто не мога да плача. Даже когато бягахме, аз не се страхувах, само се надявах, ако стрелят, дано да му ударят в главата. Въобще не се страхувах. Още ми е интересна тогава емоцията, с която ще посрещнете изненадата, нашата изненада към вас. Поканихме Албена Вескова, която дойде специално от Родопите, пътува няколко часа, за да ви изпее една песен. Тя се намира в другото ни студио.
Слушайте, господин Чападжиев, наистина си струва. Здрав от мен, Албена Вескова, ансамбъл Българе, от цялата Родопа планина, специално за вас, за един успял родопчанин и българин. Благодарим ти, Албена. Thank you. Господин Чападжиев. Тя изпе песата, мен ми присъсна в усата. Бъдете много здрав, много ви благодаря за това гостуване. Разделяме се винаги с въпроса, какво е за вас България? Ако не ми харесва България и ако не милея за България, нали, няма да бъда тук. Искам България, мисля, минаха 25 години, колко 24-25 години от 89-та година, аз лично се надявах, че България ще бъде на по-високо ниво, нали, икономически за хората. За голямо съжаление, нали, много, много бавно върват промените. Преди всичко икономически. Всичко зависи от икономическата. Много ви благодаря за честността и искреността. Да. Бъдете много здрав, да поздравите цялото семейство. Дами и господа, така приключва 120-те минути за тази седмица. Разделяме се с пожелания за приятна вечер в програмата на BTV. Следват новините, а ние ще се видим точно след 7 минути.